Продължаваме с новините около Мис Бейли Денс. В актриси се превърнаха няколко претендентки за титлата Мис Бейли Денс Пещера. Момичетата, изпратили своя автобиография и снимка до организаторите, бяха поканени на кастинг. Младите дами застанаха пред камерата на Нова българска телевизия, а професионалистите от студио за красота демонстрираха пред очите на гостите последните тенденции в прическите. Гримът и косите на моделите бяха направени на място по време на бекстейдж шоу, с което стартира модният спектакъл и подготовката за конкурса Мис Бейли Денс Пещера. Втората част на урока по красота показа нестандартна и изпълнена с атрактивни елементи хореография, която превърна дефилето в истинска провокация. То беше част от подготвителната програма за конкурса. Първият регионален кастинг за Бала Коремчета е на 17 юни и ще се проведе в хотел Домейн Пещера в Пещера. Тогава ще бъдат избрани 10 красавици, които ще се състезават на Мис Бейли Денс Пещера. Конкурсът по арабски танци ще се проведе на 24 юни в Домейн Пещера. Призьорката ще бъде избрана от жури, което за сега се пази в дълбока тайна, за да се избегнат спекулации.